Скъпи мои братя и сестри, нека благодатта и защитата на нашия Бог да бъдат върху живота ви. Чувствали ли сте се някога самотни сред тълпата? Имате ли усещането, че никой не разбира какво се случва във вашето сърце, дори и вие самите? Знайте, че има един псалм в Божието Слово, написан точно за такива моменти, дни на скръб, объркване и несигурност, когато всичко изглежда да се разпада и душата вика за помощ. Псалм 27 е бальзам за измъчените сърца и духовна крепост за онези, които живеят обградени от борби, страхове и заплахи. Нека се помолим заедно. Господи, нека Твоят свят дух ни води сега. Нека всяка дума, разкрита в това послание, донесе вътрешно изцеление, божествено познание и обнови нашата вяра. Нека Твоето присъствие бъде усетено във всеки детайл и нека безусловната Твоя любов обгръща сърцето на всеки, който слуша тази размишление. Говори с нас, Отче, и нека бъдем преобразени от Твоята светлина. В името на Исус. Амин. Този псалм е пътешествие на непоклатима вяра. Давид говори за доверие в Бога, светлина и спасение, сигурно убежище, искрена молитва, божествено водителство и предварителна похвала за победата. Той отвая сърцето си с пълна зависимост от Бога, учейки ни, че истинската сила произлиза от божественото присъствие. Всеки стих ни разкрива практичен начин да се справим с трудните моменти с зрялост на духа и жива надежда. А ако останете с мен до края на това видео, ще откриете една духовна тайна, скрита в този псалм, която ще промени начина ви на молитва и начина, по който се виждате пред Бога. Пригответе сърцето си, защото Бог иска да говори с вас чрез тази дума. Давид започва този псалм с могъщо изявление, което разбива целия страх. Господ е моята светлина и моето спасение. Той казва, че дори когато всичко около изглежда тъмно, има една светлина, която никога не угасва – Божието присъствие. Тази светлина осветява душата, прогонва съмненията, разкрива пътя и укрепва сърцето. Доверието на Давид не беше теоретично, то беше живяно, изпитано сред войните на душата. Той отхвърля съветите да бяга и отказва да бъде завладян от страха. Това ни учи, че истинската вяра не е липса на борба, а присъствие на посока. Давид слушаше гласове, които казваха «Бягай в планините», но духът му отговаряше «Аз се уповавам на Господа». В трудни времена, който върви с Бога, не действа от паника, а от убеждение. Страхът може да почука на вратата, но духовната смелост решава дали да го пусне или не. Тази непоклатима вяра произлиза от близост с Бога, която не се изгражда за една нощ, а чрез искрени молитви, нощи на сълзи и пълно предаване. Когато заявяваш, че Бог е твоята светлина, спасение и божествена сила, ти поставяш душата си на място на духовна победа. Дори обстоятелствата да крещят обратното, духът ти остава твърд, воден от Бога и защитен от Неговата могъща ръка. Така побеждаваме страха. Давид не просто се доверява, той с убеждение твърди, че сигурността му е в Господа. Това ни учи, че има разлика между да вярваш в Бога и да разчиташ на Него с цялото си сърце. Непоклатимата вяра не се клати пред гигантите, защото познава божествената сила, която обитава вътре в нас. Когато разбираш, че Бог е твоето спасение, страхът губи силата да парализира твоя път. Дори заобиколен от врагове, той остава твърд. Давид знаеше, че Божието присъствие е най-голямата му божествена защита. Той не отричаше съществуването на заплахите, но душата му отказваше да се предаде на тревогата. Това ни предизвиква и ние да живеем с тази духовна смелост, знаейки, че Божият поглед наблюдава всеки детайл от нашето пътуване. Няма враг, по-голям от предназначението, което Бог има за твоя живот. На това ниво на доверие ражда се истинският мир сред борбите. Вяра, която не зависи от обстоятелствата, а от увереността, че Бог контролира всичко. И когато сърцето почива в тази истина, ние се възстановяваме, укрепваме и сме водени сред хаоса. Доверието в Бога е почвата, върху която цъфти духовната победа. Това е увереността, че с Него нищо не ни липсва и нищо зло не може да ни събори. Силата, която Давид споменава,
не е само физическа, тя е същностно духовна и емоционална. Тази божествена сила подкрепя съкрушеното сърце, издига изморения дух и дава кураж да продължим дори когато всичко изглежда изгубено. Бог укрепва вярващия да прощава, обича и вярва, дори пред бурите на живота. Тази сила не премахва трудностите, но прави възможно да ги преминем без да се предадем. Когато тревогата, страхът и несигурността се опитват да ни завладеят, тази невидима сила ни държи. Тя ни напомня, че не сме сами и че има сигурно убежище в присъствието на Бога. Дори в тъмните нощи на душата, когато вътрешната борба изглежда да побеждава, тази божествена сила тихо работи, за да обнови нашата надежда и да ни дари мир сред борбите. Затова доверието в тази сила е покана да оставим зависимостта от собствените сили и да се предадем изцяло на възстановяващата сила на Бога. Това е признание, че истинската духовна смелост произлиза от Светия Дух, който живее в нас, превръщайки страха във вяра, слабостта в духовна победа. Тази сила ни води, защитава и поддържа във всяка стъпка от нашия път. Бог като светлина е най-красивата метафора за божественото присъствие, което прогумва всяка тъмнина, не само физическата, но и тази, която живее в сърцата ни, невежеството, страха и объркването. Когато позволяваме тази светлина да блести в живота ни, получаваме разсъдливост да вземаме мъдри решения и яснота да следваме пътя, който Бог е приготвил за нас. Живеенето с Бог като светлина означава да се откажем от тъмнината на съмнението и несигурността, да вървим с непоклатима яра, дори когато всичко изглежда несигурно. Тази светлина носи мир сред хаоса, насочва нашите стъпки и прогонва сенките, които искат да ни парализират. Това е покана да се оставим да бъдем водени от Него, осъзнавайки, че истинската сигурност е в Неговото постоянно присъствие. Дори когато духовната нощ изглежда поплътна, тази божествена светлина никога не угасва. Тя е фар, който ни призовава да останем твърди, уверени и смели. Затова този, който има Бог като светлина, живее с цел и надежда, знаейки, че тъмнината не може да победи силата на светлината, която обитава в сърцето на вярващия. Когато животът ни поднася бури, Бог е убежището, което не ни изневерява. Павилионът и светилището символизират място на интимна защита, свещено пространство, където вярващият може да се укрие и да намери покой. Тази божествена сигурност не е само физическа, а дълбоко приятяване за уморената душа, място, където страхът се разтвая и мирът се установява. Да стоиш на скала означава да си здраво стъпил върху нещо стабилно и непоклатимо, твърда основа на Божието присъствие. В моменти, когато всичко изглежда да се срути, тази скала ни подкрепя, гарантирайки, че няма да бъдем разклатени от трудностите. Това е покана да се доверим, дори когато изпитанията се засилват, защото Бог се грижи за всеки детайл и пази своя народ с любов. Тази божествена защита е прегръдка, която никога не се отпуска. Сред борбите и несигурностите можем да почиваме, знаейки, че сме пазени и укрепвани. Това обещание е духовен щит, който ни обгръща, укрепва и подготвя за духовната победа, която Бог е приготвил за всеки от нас. Това, което Давид най-много желае, не са постижения или светска сигурност, а да бъде в присъствието на Бога. Да живееш в дома на Господа означава търсене на дълбоко общение, интимна връзка, където душата намира постоянен отдих и обновление. Тази жажда за Бога е същността на истинската вяра, която надхвърля външното и се вкоренява в сърцето. Съзерцаването на красотата на Господа е покана към медитация и възхищение от това кой е Бог, Неговата святост, любов и справедливост. Този съзерцателен поглед преобразява вярващия, защото близостта с Бога ражда сила, духовна смелост и мир след житейските битки. В тази среща се ражда истинската зависимост от Бога, която подкрепя ежедневното ни ходене. Търсенето на тази връзка не е еднократно, а постоянна жажда, искрена и непрекъсната молитва. Когато правим желанието да сме с Бога център на живота си, всичко се променя. Решенията ни, чувствата ни, силата ни да посрещнем изпитанията. Тази близост е сигурното убежище за душата, която купне е за покой.
Псалмистът ни учи, че молитвата е повече от молба, тя е искане за Божието присъствие с искреност. Давид вика с отворено сърце, знаейки, че Бог чува и отговаря. Тази истинска молитва произлиза от смирение и зависимост от Бога, диалог, в който душата сваля маските и се предава изцяло на Отца. Когато преминаваме през моменти на изоставяне, страх и несигурност, молитвата е нашето сигурно убежище. В непрекъснатия вик намираме сила да продължим и увереността, че Бог няма да ни остави. Да се молим с яра означава да ярваме, че дори когато всичко изглежда мълчание, Божият глас действа в наша полза. Тази практика на непрекъснато търсене на Бога преобразява нашето духовно пътуване. Искрената молитва е каналът, чрез който получаваме възстановяване, божествена защита и мир сред борбите. Тя е също така знак за истинската близост с Бога, който ни води и подкрепя с безусловна любов. Давид разкрива една от най-дълбоките човешки болки – изоставянето от онези, които би трябвало да обичат и защитават. Дори в тази ситуация на отхвърляне, той намира утеха в увереността, че Бог никога не греши и не изоставя. Това обещание е божествена прегръдка, която приятява наранената душа, показвайки, че Божията любов е безусловна и вечна. Когато самотата ни притиска и сърцето се чувства празно, тази дума ни напомня, че има сигурно убежище в присъствието на Господа. Той е Отецът, който никога не изоставя, пристанът, където можем да акостираме надеждата си дори в най-силните бури. Това носи мир, който надхвърля всяка ситуация. Затова, дори когато светът се обърне с гръб, можем да почиваме в верната Божия любов. Тази истина възстановява, укрепва и обновява духовната смелост да продължим пътя си. Човешкото изоставяне боли, но божественото приятяване лекува и преобразява, разкривайки по-голяма цел за живота ни. Давид, дори след преследвания и лъжливи обвинения, моли за божествено наставление. Той признава, че пътят е изпълнен с опасности, но ярва, че Бог може да го води по сигурен път, далеч от капаните и неправдите. Това търсене на водачество е акт на пълна зависимост, молба да бъде воден от ръката на Отца. Всеки от нас се изправя пред свои врагове, дали хора, вътрешни страхове или духовни натиски. Да помолим Бог да ни води означава да признаем, че не можем да победим сами. Божествената защита е бронята, която ни пази, докато вървим твърдо, с духовна смелост и непоклатима яра. Целостността пред Бога е най-добрата защита срещу лъжливите свидетели на живота. Да пазим сърцето си чисто, ума съсредоточен и духа буден ни позволява да посрещаме неправдите със спокойствие. Бог не само ни защитава, но и ни дава сила за духовна победа, дори когато атаките изглеждат интензивни. Давид ни показва една преобразяваща нагласа. Той вече празнува победата, преди тя да се прояви напълно. Тази предварителна похвала е жертва на радост, израз на яра, който се издига като щит срещу обезсърчението и съмнението. Когато славим сред борбите, ние провъзгласяваме сигурността на възстановяването и божествената защита. Тази духовна позиция укрепва сърцето и отваря пространство за мира сред борбите да се установи в душата. Похвалата не е само отговор на това, което Бог прави, а също и пророческо изявление за това, което Той ще направи. Това е акт на духовна смелост, покана да изпитаме радостта от духовната победа още сега. Когато се поставяме твърдо и с благодарност, дори пред трудностите, ние сме водени от Бога и обгърнати от Неговата сила. Тази жертва на радост е най-високото изразяване на зависимостта от Бога и непоклатимото доверие в Неговата вярност. Той ни води към победа и ни възстановява напълно. Братя и сестри, Псалм 27 не е само древен текст. Той е могъщ духовен щит за днешните дни. Това е гласът на Давид, който ни казва: не бой се, не се смущавай, защото Бог е твоята светлина, твоето спасение и твоята сила. Представете си да живеете всеки ден с тази сигурност в сърцето, срещайки всяко изпитание с кураж, който само вярата може да даде. Този псалм ни предизвиква да излезем от зоната на страха и да влезем в пълнотата на доверието в Бога, знаейки, че Той е нашето сигурно убежище, дори когато светът около нас се разпада. Сега те предизвиквам
Докъде стига твоето доверие в Бога? Държиш ли се за Него като за твоята истинска скала или позволяваш страхът да управлява живота ти? Време е да промениш тази история. Позволи на тази божествена светлина да освети пътя ти, на тази свръхестествена сила да те издигне и на тази дълбока близост с Бога да преобрази пътуването ти завинаги. Остави тук в коментарите какво ти е пробудил този псалм. Сподели своята история, своите борби и също своите победи. Искам да знам как тази дума е жива в твоя живот. И не забравяй, абонирай се за канала, включи камбанката и се потопи с нас в това пътешествие на вяра. Вече на екрана се появява видео, което ще ти помогне да задълбочиш още повече тази връзка с Бога. Гледай сега и укрепи духа си, за да победиш всички битки.